Фидес, в предишното ни интервю ни беше споделила за един случай, за младо момиче, ако не греша, можеш да ме поправиш съвсем спокойно, което беше от Германия. Носилка. Да, точно така. Ти беше помогнала наистина за подобряване на здравословното й състояние и то дори мисля, че беше животоспасяващо. Би ли ни разказала за този случай? Да, разбира се. Аз работя с 3 специалисти от Емирства. Емирства. Това е 20 км до Дубай. Шаржа се казва. Бившото летище на Дубай. Защото моя рода живеят там почти. И каквото можах, успях, но ги изпратих в хотел Лион, защото нямах тая клиника още. Не клиника, това е центъра ми, почти духовния ми център, които хора няма да ги изпращам по хотелите. Тук ще спят, имам ресторант, имам си басейн и всичко си имам. Така че повече няма да ги пращам никъде, тук ще ги излекувам. Излекуване е момичето, да. Излекувано е. Към днешна дата поддържаш ли връзка с нея? Разбира се. Тръгна работа, работи момичето, здрава права. Това са чудесни новини. Ето едно хубаво събитие, наистина повод за усмивки на всички ни. Чудесно. Какъв е? Разкажи за друг случай, подобен. Хора, които нямат деца, половин България, които се казват християн, аз съм ги кръстила. Винаги са идвали при мен, помогнала съм им да имат дечица. Без никакви чужди намеси, лекарските и нататък, с Божията помощ. Това съм успяла. Първо ги кръстих на християн, после почнах да ги кръстя на ангел, после на Петър, оттам нататък до тук стигнах. Каква е символиката на имената, които им даваш? Така ги кръстя. Каквото ми идва. Това ти идва на момента така ли? Като сигнал, че детето трябва да се нарича по този начин. Да, и те ги кръстят. Чудесно. Наистина интересна история. Добре. Кръстница си им, така ли? Тяхна и духовна майка? Или просто си почти духовна майка, защото не съм кръстница, аз съм мюсюлманка, защото държа на палестински род. Не държа на християнски род, но за мен няма вяра. Аз съм си християнка, все пак, защото майка ми е. В душата си християнка. Майка ми е такава. Понеже имах тежко детство за религия и затова не искам да говоря повече. Така. Много ти благодаря. Но душата ми отива към Палестина, дето не убиват. И там много паднах, когато видях, че убиха нашите хора, заклаха ги и т.н. нататък. Това много тежко преживях. Няма значение, всичко ще се плаща за всичко. Смятам, че всички сме съпричастни в тази варварщина. Не можеш да правиш зло и да очакваш добро. А за там, как би коментирала ситуацията? Вижда ли се край на... Не искам да говоря за там. Не. За там не искам да говоря. Много ми дойде 2 години. Всяка вечер до сутринта там гледам. Не искам да говоря за там. Защото ние си играем с един дявол. Дяволът излезе по-силен от Бога, според нас. А пък не трябва да е така. Бога трябва да е по-силен от дявола. Фидес, за какво не могат да разчитат хората на теб? За какво да не те търсят? Какво да не иска никой от теб? За нищо. Какво е за всичко правило? Могат да разчитат. Не мога да направя 2 неща в този живот.
човек от гроб не мога да връщам. Нито скъсани нерви. Там нямам сили. Друго няма нерешимо за мен. Аз съм война. Как би процедирала към човек с, да го наречем, тъмна молба към теб? Иска да направиш черна магия на някого. Не, категорично не. Ето това е отказ, значи отказваш и това нещо. Фидески Това не е мой работа. Аз не го познавам това нещо. Аз съм с Бога. Аз не разбирам от него. Не, категорично. Благодаря ти.